Здравейте! Добро утро, прекрасни слънчеви хора! Включвам се с една изключителна новина за всички тези, които обожават нашите живи срещи. Истината е, че сега, буквално преди 2 дни, завърши нашия наистина невероятен семинар, в който споделихме супер високочастотна енергия с изключителни хора. И истината е, че мен още ме държи въодушевлението, енергията, споделеността, тези супер уау моменти, които се случиха на всички нас. И нямам търпение да споделя новата дата, в която ще се видим наживо, в която ще бъдем заедно и време, в което всеки един човек ще има възможност да задава своите въпроси. Да. Напълно наясно съм колко много ви помагат нашите лайфчета, нашите срещи в виртуалното пространство и също толкова добре осъзнавам, че когато сме тук наживо, ние можем да стигнем до една определена дълбочина, навлизайки в някаква определена тема. Когато обаче сме наживо и това все повече ми споделяте на нашите живи събития, когато сме заедно, когато енергията тече в момента, когато вие сте срещу мен и ми задавате въпроси, тогава наистина можем да влезем много, много, много надълбоко във всяка една тема. И тогава онова осъзнаване, онова усещане за наместване на много, много дълбоко ниво се случва по изключително фин и много, много вълшебен начин. И не случайно за това всички хора споделят след тези живи семинари, че наистина това е като един огромен трамплин, от след който наистина живота започва истински да се променя, защото когато човек смени своята вибрация, своята честота, в която вибрира, своята гледна точка, когато се преподреди леко отвътре, тогава разбира се, че живота веднага му откликва и това наистина хиляди хора, които са присъствали на нашите семинари, го знаят. Да, готова съм с новата дата. Тя ще бъде в края на този месец, 26 и 27 октомври, разбира се, събота и неделя. Разбира се, ще бъдем отново близо до Пловдив, на нашето прекрасно местенце. Ще продължим да навлизаме, ще продължим да осъзнаваме. Знам, че в момента много хора танцуват и си казват: "Ее, колко е хубаво!" Можете да видите това събитие в сайта ми milenagoleva.com. Там има един бутон събитие, където споделям всички събития с мен. Разбира се, когато свърша лайфчето, ще пусна и линкче към самото събитие, така че всеки да може да получи повече информация. Но наистина истинско вълшебство е, когато ви видя наживо. Благодаря на всички тези хора за всички прекрасни неща, които ми казахте и споделихте, защото за мен тази обратна връзка е изключително ценна и най-вече изключително ценно е да видя как хората започват да комуникират помежду си. Хората започват да си помагат помежду си, след това продължават да се чуват, едни намират работа на други, помагат си взаимно. Просто наистина, когато човек гледа отстрани всичко това, може би му се сторило малко странно и особено за хора, които живеят в България, да бъдат толкова искрени, защото нашата усмивка, тя наистина е безкрайно искрена и това го знаем всички ние. Така че, прекрасни слънчеви хора, наистина голяма новина, отново среща наживо с мен, отново съвсем наблизо е този момент, буквално това ще се случи в края на месеца. Нямам търпение, защото вярвам, че приключението на живота продължава и когато човек започне да осъзнава начина, по който функционират нещата, успява да погледне себе си малко повече отстрани, това, което правим в тези семинари, успява да бъде малко по-критичен към онова, което прави, към нещата, за които мисли, начина, по който реагира на определени ситуации, когато
Всички тези техники, за които говорим там, започнем да ги прилагаме малко по малко в живота, това наистина дава един квантов скок, наистина дава една голяма промяна и живите събития за мен са едно от най-приятните приключения. А пък на мен ми предстои още едно приключение, защото днес е сряда. А всяка сряда аз пътувам до Пловдив, защото имам практики там. След мъничко потеглям за Пловдив. Днес ще имам привилегията да се срещна с едни изключителни хора в родния ми Пловдив. Много обичам този град, много обичам така да пътувам до там, да се връщам винаги, да срещам хората. Те са носители на една много-много прекрасна енергия. А пък на всички вас пожелавам така да се наслаждавате на слънчевите лъчи, да се наслаждавате на тези невероятни аромати, които се носят във въздуха в момента, защото понякога дори просто една мъничка мисъл, която взимаме в началото на деня ни, тя има силата да промени целия ден, тя има силата да промени настройката на целия ни ден, така че може би пък аз да съм била тази хубава мисъл, тази хубава вълна, тази хубава идея, която да е усмихнала в сърчицето ти, да е направила деня ти малко по-светъл, вярвам, че е така. Сега ви изпращам много хубава енергия. Здравей, мимице, здрасти, цвети, здравейте, Петенка, прекрасни слънчеви хора, много се вълнувам и нямам търпение да се видим отново. Вълшебен да е деня на всички нас. До скоро! Чао, чао!